Щастлива съм, че 8-ма година с Фибанк правиме такива невероятни инициативи, които всичките са с благотворителен характер и се надяваме и в бъдеще да продължаваме, защото смятам, че това е много полезно и че обществото ни има нужда от такива инициативи. Колко е важно за вас вашето партньорство с Фибанк? Ами много е важно, защото те, освен че са наши спонсори повече от 8 години всъщност вече, имаме, както каза Илона, над 11 инициативи, всичките с благотворителен характер и с прекрасни послания за едни много добри каузи и смятам, че това партньорство в целия му аспект е много полезно за Българска федерация по художествена гимнастика. Предстои още едно много приятно събитие за всички фенове на гимнастиката и на тези наши златни момичета. Какво да очакват тези фенове на 16 декември? Ами с много вълнение и с така огромна отговорност подготвяме поредния бенефис, защото вече направихме един преди 5 години на нашите златни олимпийски медалистки, на Ливяна Владинова и Катрин Тасева. Мисля, че многобройните ни фенове могат да участват едно изключително събитие, което така да ги развълнува безкрайно много и за пореден път да им припомни така, да не издавам тайни от бенефиса, но да им припомни незабравимите мигове, които изживяха с тези уникални момичета. Искам да благодаря за поредна година на Фибанк, че организира това заснемане на този прекрасен календар. Естествено, очаквах да бъде още по-добър от предишните и съм наистина много приятно и изненада, че те са осъществили точно това нещо, да представят гимнастичките ни по един уникален начин отново. Това е наистина щастливи моменти за момичетата и те трябва да берат плодовете на тяхния труд и да бъдат почетени, признати и да са щастливи за, точно заради това. Това е един преходен период за отбора. Тези момичета приключват, вие се захващате с нови отбор, вие продължавате. Така как е, с каква нагласа гледате към този преход и новия цикъл олимпийски? Ами, със сигурност с положителна нагласа. Очакванията са ми положителни. Ново предизвикателство за мен. Нови момичета, нови съчетания, всичко ново, така че със сигурност ще е много интересно следващият олимпийски цикъл. Може ли нещо да ни разкриете за това, което ще видим на 16 декември? Ами не бих искала да лишавам хората от това да бъдат изключително приятно изненадани. Наистина ще бъде едно бляскаво шоу. Момичетата го заслужават на 100%. Ще бъде златна магия. Кое е по-трудно, да правиш съчетания в залата или фотосесия? Ами, между другото са еднакво трудни. Наистина, колкото повече натрупваме фотосесии, изяви, медийни и социални, така да го кажем, изяви. Разбирам колко е трудно наистина и това да изглеждаш добре, да се толкова много снимки. Също смятам, че това е много трудно, но остава си това, че съчетанието, разбира се, е по-трудно. Но съм щастлива, че ни се отдава такава възможност и имаме такъв шанс. От 16 декември да очакват един наистина красив спектакъл. Ние ще очакваме хората да дойдат, да ни подкрепят, за последно да се насладят на нашите изпълнения. Надявам се за пореден път да ги накараме да се почувстват горди и да ни изпратят както заслужаваме. За поредна година те ни изненадват. Снимките са много красиви, много различни. Темата е изключително интересна. Много се радваме, че сме част от този календар.
Снимките станаха след Олимпиадата, което ни беше така доста приятно, тъй като вече всичко беше минало, напрежението беше паднало и ние се забавлявахме абсолютно на цялата фотосесия. Искаме да благодарим на Фибанк за възможността отново да сме част от техния календар. Един изключително грандиозен спектакъл се очертава. Последното ни излизане на Килима ще бъде много емоционално, нещо незабравимо. Надявам се да дойдат много хора и да ни гледат.